Диджей Варбък ви представя нахалната куче. Дай храната, ще изма майката тупа. Дай храната, чакай малко, Абе, кота, чакам цяла седмица, дай храната. Добре. Много вкусно направо ще ти, майката. Дай храната. Чулеве, дай храната. Дай храната, Дори да е, спири. Къде има искам къде? Къде искам още? Дай! Какво прави? Мусло! Дай това! Знам, че имаш. Давай храната тук, не знам какво ще направя. Какво се размечи тази шивана храна, бе? Нали аз трябва да ям, бе? Идиоти! Седни долу, бе, Седни долу, бе, аз ще сядам аз. Ама друг път. Айде, дай храната и ще му я седна. Седни долу. Готов. Айде, дай. Ето. Ядем се. Седни пак долу. Седни долу. От ли си, бе? Аз сядам долу. Айде, дай храната, че не знам къде ще да хапя. Седни долу, бе. Аре, бе, бах, искам храна. Спри са малко ли? Кой се спирам, гладна съм, бе. То там има някой котка. Ой, майка ти шеба. И тъпа котка. Дай храна, че искам да взема. Даниел. Къде идва този котка? Кости, си ма снимал тук, бе? Ще ма гледат 2 милиона потребители. Този ютуб. Тук някой се е спикал. Ларва, кога ще да еш тази храна? Чакай, намери се нещо. Кой има тук, бе? Вкусни мъже! Дай храната! Ето. Най-после. Сутрешна закуска. Дай още. Чакай, бе. Дай още, бе. Много вкусно. Ако ма снимаш, бе. Ще спреш и камерата, не знам къде ще забия. Чили му, бе. Чили му, бе. Опа, какво е това там? Ела с камера. На някой намирisa ли му на коко? Има нещо много хубаво тук. Нещо много. Ларвък, ядай храната. Ларвък. Ето, заповядай. Това е гадно, бе. Тъп ли си, бе? Боже, колко скучен епизод. Тук мириш на мърша. Ей, са направо. Какво снимаш?
Ко снеже? Кой имаш тука? Абе, я си ме снимал като някой папарак. Абе, ай стига, бе, изчезъл тука. Какво си направил? Ебал майката, чак. Вода, о. Добре, айде. Айде, динамит, спирай епизода.